В днешния свят вниманието се печели за няколко секунди, а един добре направен видеостена не само показва, комуникира. Проблемът възниква, когато имате повече екрани и повече източници, промоции, табла за управление, живи камери, корпоративно съдържание, известия. Ако нямаш контрол, става трудно за актуализиране и трудно за координиране. Тук влиза управлението на видеостен, централизирано управление за това, което се вижда, къде се вижда и кога се вижда. Можеш да програмираш сценарии, да променяш оформления и да комбинираш различно съдържание в една последователна картина. В търговията на дребно и шоурумите означава визуален ефект и ясно съобщение. В корпоративната среда означава вътрешна комуникация и премиум презентации. В контролни стаи означава видимост и бърза реакция. Резултатът – синхронизирано съдържание, впечатляващо изживяване и послание, което остава. Колко екрана имаш или искаш да имаш в видеостена, напиши число в коментарите и ще ти препоръчаме подходящо решение.